майко! И тук има повороти. Кой стане, бе? Пожар! Пожар! Ти колко си тъпа! Плах ти простата! Как му си толкова тъпа, бе? Виж колко е тъпа, гледай, бе! Виж, бе, запали къщата, бе! Така, драги дами и господа, сега ще ви предам урок по физико-механична физиология. Чувам ли се? Когато имате такава запалима ситуация, която най-вероятно се осъществила и след това ще бъде доказано, че е така, от нагорещено оливо, в прякор олио, мазна течност, примерно свинска маз, такава гнусна, много хубава всъщност пък, като се замисля е хубава, такова зехтин, олио, така мазньоч. И след като се осъществила запалима функция, посредством нагорещяване на атомно-молекулните частици и обмен на топлоенергични енергии в молекулното съдържание на оливото / свинската маз, то се само взривява и прави огън, което хипотетично означава, че къщата ти гори. Какво правиш ти? Какво правиш ти? Искаш да питаш? Да. Значи, в такава невероятна ситуация не правиш това, което тази направи. Защото, виж какво става. Огън, голям огън, ужас. Когато имаш молекулно разпространение на високо запалими молекули от свинска маз, оливо или зехтин, тяхната горимоспособност се подсилва, когато сложиш вода и става това. Така, за да не си тъп и да правиш видеа, а да си умен и да не правиш видеа като това, което трябва да направиш просто е да вземеш този черпак, тук, където е тук, да не си го слагаш нагър, ами просто да го сложиш отгоре или примерно на една кърпа. Кърпа. Това е тениска, но представиш, че е кърпа. И като сложиш кърпата отгоре, ти убиваш О2. Това е молекулната формула на кислорода. И когато няма кислород, няма какво? Огън. И така не подпалваш кухнята. А какво не правиш? Не сипваш вода в горещо и запалено орио. Защо? Защото какво? Подпалваш кухнята. Това го учихме 3-ти клас по човекът и обществото. Благодаря, че дойдохте на моята лекция за това как да не си запалите къщата. Като толкова знаеш как се гаси запален алуминий. Виж сега това, драги ми господа, е подвеждащ въпрос, защото алуминиев е метал и той не гори. Като един истински професор, това е правилният отговор.